на кърпичка, на мърквичка, художника. Брече Делот, ето кърпичката бе. Ама това е кърпичка, защото играе ръченица в този момент и самата картина се казва ръченица. Иван Мърквичка, ръченица. Иван, на чешки Ян. Мърквичка е роден на 23 април 1856 година в Чехия. Мърквичка става един от най-значимите художници в България. Той идва в новоосвободена България по покана на правителството на Източна Румелия през 1881 година и е един от основоположниците на българската художествена школа. Живописец, педагог и обществен деец, художникът е автор на множество творби, считани за пример на българската художествена класика. С голям реализъм той пресъздава страници от историята на България. Най-популярни обаче са художествените му произведения с битов сюжет. Народни празненства, обичаи. Като един образец в този жанр е прочутата му картина «Ръченица». Тя разказва на поколение българчета за националния бит, обичай, образи, носии и нрави от епохата след освобождението. Картината по необичаен начин събира двама чужденци в кръчмата на село Бистрица, чешкият художник Ян Мърквичка и британският журналист Джеймс Балчер. Как се ражда тази картина? Мърквичка много обича да рисува хората от околните на София шопски села. Бистрица, Железница, Княжево. Веднъж файтунджията на Джеймс Балчер води двамата добри приятели в кръчмата в родната си Бистрица. Кръчмата със своята обстановка и екзотични типажи вдъхновява автора и той създава известната картина. Британският денди Балчер е известен с това, че обича да се предрешава в български народни носии, да спи завит си ямурлук, да яде хляб и кромит и да пие ракия. Завързва приятелства с хора от различни прослойки. Брате, не спивай, не спивай! Ето е кърпичката! Опа! В композицията на ръченица можем да видим целия колорит на кръчмата на Бистрица със своите редовни посетители, облечени в типичните за региона носии. Малцина знаят, че в чертите на лицето на танцуващия ръченица Шоп разпознаваме не някой друг, а самият Джеймс Балчер. Какъв художник, а, Мърквичка? А къде друга да има рисунки, картини или стенописи на Мърквичка, бърче? Бърче на нищо не знае. Значи, националното художество на галерия. Има стенописи в Александър Невски. Да. Има в Бургаската художествена галерия. Лично аз съм ги виждал. Да. И на други места. Майла ще заведа. Ела, айде, бързо да го видим на живо!